Ясен и силен сняг се пилееше в декемврийския ден, когато аз и Наденка решихме да се поразходим на някъде из планината. Стигнахме до един голям и висок хълм, заедно с шейната, която влачихме по преспите сняг, а снегът не преставаше да вали така силно и така неуморно през абсолютно цялото време, докато ние изкачвахме планината отдолу догоре. Когато стигнахме, тя ме помоли, да, самата тя, самата Наденка, да се спуснем надолу по хълма, с гръм и трясък и да се понесем още по-надолу, малко под хълма, с невъобразима скорост. След като си помислихме малко, дали ще можем да го направим двамата, заедно с шейната, след дълги мисли и размисли в нашите глави, след около 15-20 минути, решихме да го направим двамата. Така взехме заедно решението да се спуснем по хълма, та чак надолу. Дойде и този момент. Абсолютно нищо не усещахме, освен студът и скреща, която се побиваше от снега по нашите устни, по времето, когато шейната отиваше надолу. Първият полет с шейната свърши, а след това, когато стигнахме надолу, тя ме помоли да се качим отново нагоре и да го повторим пак, тъй като чувала гласове на любовни признания, независимо от кой. Когато стигнахме горе, по хълма, тя ми призна, че не е сигурна кой и защо й е казвал тези любовни признания. Дали съм бил аз, дали това е бил вятърът, или това е било просто плод на нейното зимно шантаво въображение. Та тя ме молеше да се спуснем за втори път с шейната надолу. И след дълги размисли и страсти отново, ние решихме заедно, взаимно, двамата, да се спуснем надолу отново за втори път по хълма. Надолу, ние го направихме за втори път и след като се озовахме за втори път долу, в края на хълма, тя отново си припомни първият полет с шейната. Направи впечатление, че и вторият път чуваше същите думи и признания, изречени от мен. Когато стигнахме за втори път горе на хълма, отново ми каза: нека да отидем на другия хълм. Погледнах нагоре и видях, че там има още един хълм, малко над нас. В този студ и в този мраз, в тази декемврийска зима, ние се насочихме на 300-400 метра над хълма, в който бяхме вече. Стигнахме и до там. И тя отново учтиво ме помоли да се спуснем заедно с шейната отново за трети път. Така и стана. Направихме го. Спуснахме се. След тази случка тя си тръгна, чудейки се кой и защо и беше казвал тези любовни признания, а аз се чудех откъде ми е хрумнало по време на пътешествието с шейната да й признавам моите чувства. Тя се омъжи за един аристократ, който беше доста по-богат от мен. И от тогава, от спускането с шейната по първия и по втория хълм, от тогава не я видях. Така свърши нашата безкрайна шега.